Здравейте, днес започваме епизод, с който ще давам само съвети. За отначало. Ако са падни принца, да знаете отначало е късмет, като мене. Или бейби дракончето. Да, ако са... Ама и с други са добре. Важното отначало е да не си харчите джемовете за често е. Дайте ги за, тук за пари, за да може да си купите от 2000. Те 400 аз си го купих, събрах и си купих. Защото аз в начало не почнах много добре. Зато. Но давам гемови, какво да се прави, за рибен човек съм. Дигна го той. Пускам той. Значи ще апдейтнем канончето, защото е ефтин. Ще го апгрейднем и гоблин кута. Няма как, не мога да го апдейтнем пак. Може да го апдейтнем вълкията. Да знаете, не си го оставите тези работи ни апдейтнати много време. Ако имате пари, ги апдейтвайте. За да дигнете по-висок левел. Колкото по-висок левел, толкова по-добре. Искайте само ти, което ви трябва. Разбира се. Ако искате нещо друго, няма смисъл. Намерете си хубав клан. Като мене. И винаги ги изпълнявайте тези шестове. Тоест събирайте 10 такива скоронки, за да вземете то 6 и много як. Много як и дава много яки работи. Така че, да знаете, че сме в зоопарка за слушувачи такива шумови. И мисля, че за този епизод ще е достатъчно. Коля, как се